Хора! Имам едно важно съобщение за нас. Ако стигнем 10 лайка на Зъмзъмни част 3, ще направя Зъмзъмни част 4 и Зъмзъмни част 5. Ще се опитам да намеря други участници. Но пак казвам, 10 лайка. 10 лайка. На Клонинки аз не виждам много да ви харесва. Затова за него няма да сложа такова предупреждение. Но ако стигнем 50 абоната, ще направя лайв стрим. Обещавам.